ние все още се опитваме да подготвим децата за 21 век, използвайки операционна система, програмирана в средата на 20. А каква е ролята на учителя? Администратор или будител? Тук стигаме до най-болезнената част от съвременното образование в България – държавните служители. Огромното количество административна работа и задължителните планове, тогава идеологически, днес чиновнически, изяждат времето за истинско общуване с ученика. Системата притиска учителя да покрива материал, вместо да вдъхновява. Системата превърна будителя в чиновник, чийто успех се измерва в отчети, а не в разпалени детски очи. Каква е цената за всичко това? Голяма част от хората в нашето общество все още имат социалистическо мислене. Прокълнато наследство, оставено от миналото, което пречи на нашето бъдеще. И как да говорим за истинско